какво да ви кажа, за мен най-интересни са тези, да си ги работим. Пижо и пенда и конец присукан, ако е възможно от домашна прежда, но няма. Има ли такива с лика на известни личности и актьори? Само на Инчи и Мехмед момент, друго не съм. Не, търсят се. За всичко си има хора. За всичко. За всичко, абсолютно. И на кич се радват някои, на някои търсят българската традиционна мартеница. Всеки си има различен вкус. Такива с чалга звезди има ли? Има, такива има. Какви? Има, всички ги има почти. С всички известни чалга звезди. Всички. Има и на Глория, има и на... Много има. От Пайнер ги има на почти на всички. Какви мартеници търсите? Аз ли? Да. Ами български. Бихте ли си сложили мартеница с лика на Мехмед или на Инджи? А, не. Такива глизоти не. Да, аз бих сложила и на листопад бих се сложила. Не бих сложила. Защо? Не знам, просто ми харесват. А такива с лика на Бойко Борисов и на Обама? На Бойко Борисов може. Бяло и червено, пижо и пенда. Иначе другото всичко е кич и измислено.